Здравейте, прекрасни и слънчеви хора! Много съм щастлива отново да сме си заедно. Преди години, знам, че е странно да го казвам точно аз преди години, но да, преди години най-големият лукс се смяташе да имаш телефон. Много малко хора имаха достъп до това да имат телефон, да имат връзка с всички останали, да могат да ги потърсят и да ги намерят по всяко време. Наистина всички ние гледахме с огромно възхищение тези хора, които имаха първите телефони. Кой да повярва, че години по-късно и то дори не чак толкова много години по-късно, всичко това ще е обърнато точно с главата наопаки и абсолютно всеки човек, който иска, разбира се, има възможността да има телефон. Само си представи за какво нещо става въпрос. Във всеки един момент ти имаш възможността да се свържеш с всеки един човек. Било по телефон, било по имейл, било с някакъв SMS или някакъв вид съобщение, което да му изпратиш. И това е невероятно. Напредъка на технологиите наистина така бележи огромни темпове и много бързо като че ли се случват тези промени. Толкова бързо ни увличат. Само когато се замисля, че в телефона ми буквално е събран целият свят и почти една огромна част от информацията, с която разполага целият свят. Всичко това е буквално на един клик разстояние. Всеки човек, който искам да чуя, е буквално на един клик или на един разговор разстояние. Непрекъснато в социалните мрежи имаме възможност да следим къде се намират близките ни хора, с какво се занимават, какви са нещата, които ги вълнуват. И това е толкова прекрасно. Обаче, не отидохме ли малко в една различна крайност? Да, преди години да имаш телефон беше огромен лукс. Обаче в момента аз свързвам огромният лукс с това да бъдеш офлайн. Да имаш възможност за малко да се изключиш от цялата тази огромна, целият този огромен информационен поток, който ни бомбардира всяка секунда. Не знам дали си даваме сметка, обаче да, когато се намираме в социалните мрежи, там през очите ни преминават огромни количества информация. Толкова огромни количества информация, че ние дори нямаме способността да възприемем всичко, което минава пред погледа ни. Но толкова огромни количества информация, които всъщност обемат цялата ни възможност за осъзнаване и за обработка на тази информация, че всъщност на нас не ни остава възможност да решаваме истински важните неща и да се занимаваме с истински важните неща. Всъщност, какво се случва, когато непрекъснато и абсолютно безконтролно човек започва да подарява времето си на това да присъства онлайн? Всъщност, не. Нещо много важно искам да направя като разграничение. Това не е лайфче, което по някакъв начин осъжда новите технологии, не ги приема и по-скоро идеята е ние въобще да не ги използваме. Нищо подобно. Аз самата съм човек, който безкрайно много се наслаждава на способността цялата информация, от която имам нужда, тя да бъде наистина буквално в ръката ми във всеки един момент, в моят телефон. Интернет, връзките, които той има способността да направи, това е нещо прекрасно. Сега можем да бъдем свързани с близките си хора, независимо кой в коя точка на света се намира. Това е нещо, което преди нямахме привилегията да правим. Дори аз си спомням времето, когато някой трябва да ти се обади и ти стоиш и чакаш на телефона вкъщи. Това ми се струва в момента толкова далече, все едно се отнася за някакъв съвсем друг живот. Но да, когато някой ти каже, ще ти се обади в толкова часа, за да имаш възможност да чуеш този човек, ти трябваше да си стоиш вкъщи и да чакаш на телефона, за да можеш да го чуеш. Сега цялото това препятствие не стои пред нас. И това е прекрасно. Но все повече чувам, че хората нямат време да се погрижат за себе си.
Все повече чувам, че хората нямат време да останат насаме със себе си, че дори нямат време да помедитират, защото просто нямат време. Все повече виждам хора, които са седнали в някое кафене или ресторанче и които вместо да комуникират един с друг, двамата комуникират с телефоните си или, забележи, това е много-много сладко, двамата комуникират един с друг през телефоните си. Те са седнали на една маса и си пишат някакви съобщения или си изпращат някакви неща. И това също е окей. Въпросът е следния. Умеем ли ние да управляваме тези потоци? Умеем ли наистина да взимаме най-доброто? И умеем ли да даваме възможност на съзнанието и ума и нашите емоции да почиват? Защото докато скролваш през социалните мрежи, всички онези снимки, които минават през погледа ти, те събуждат емоционални състояния дълбоко вътре в теб. Ти преживяваш емоционални състояния, преживяваш ги изключително силно и супер интензивно, защото те се сменят непрекъснато и това ги прави много интензивни. И това започва малко по малко да те кара да бъдеш вътрешно неспокоен, силно напрегнат, да усещаш как буквално си емоционално опустошен отвътре, без дори да осъзнаваш, че самият ти допускаш цялото това нещо абсолютно доброволно да се случва в живота ти. Ти ли си човека, който управлява тези информационни потоци, или по-скоро тези информационни потоци управляват теб и съответно твой живот? Изключително важен въпрос, който е време да си зададем. Защото това според мен ще бъде една от темите и големите предизвикателства на новото поколение. Да, социалните мрежи, интернет платформите, това е неизменна част от новия ни начин на живот, безспорно. Но дали до толкова трябва да подчиняваме живота си на тези неща, до толкова, че да изгубим в тях своя собствен живот? Много повече си наясно какво прави някоя твоя колежка от университета или приятелка, която не виждаш чак толкова често, отколкото си наясно с онова, което се случва вътре в теб. Не е ли супер парадокс? Отколкото си наясно за онова, което се случва вътре в теб. Да, прекрасно е да си свързан с близките ти хора, но е прекрасно също така да се умяваме да дадем време за себе си. Време, в което да осъзнаем какъв точно е живота, който ни се случва във вътрешен план. Защото на всички ни е ясно, живота не е само снимките, които повечето хора слагат в интернет пространството. Онези прекрасни, силно обработени снимчици, снимки, в които повечето хора демонстрират някакво невероятно така състояние на духа, което много често не отговаря на реалността. Но да оставиш време някъде между това сърфиране в мрежата и в пространството, в което да останеш насаме с теб, в което наистина да осъзнаеш какво се случва във вътрешен план, какъв е живота, който тече в теб в момента, какви са твоите собствени емоционални състояния, а не емоционалните състояния, провокирани от нещата, които срещаш абсолютно хаотично в мрежите. И пак казвам, най-големият парадокс на всичко това е, че ние допускаме всичко това по желание и доброволно. Буквално се събуждаме с телефоните и пред екраните, буквално си лягаме и буквално заспиваме пред отвореният екран. Всяка една секунда, когато почиваме, ние сме с телефона. Ето за това исках да си поговорим днес. Изключително ми се струва важно и ключово, защото много хора са осъзнали и съм уверена, че е така, че въпреки почивката, която са си дали през лятото или по време на почивните дни или празниците, всъщност те не се чувстват дълбоко отпочинали. Всъщност те усещат как са емоционално затормозени, те усещат как буквално мозъка им е под супер напрежение, защото непрекъснатото позволяване на тези неща да навлизат във всеки един момент в личното ни пространство
Ето това е нещото, което истински пречи да правим тази истинска почивка. Това е една от причините, поради която все повече хора прегряват, все повече хора не могат да издържат на напрежението на живота, все повече хора не се справят със собствените си емоционални състояния. Това е причината за толкова много неща, които се случват. И тя буквално се намира в ръката ти във всеки един момент. И момент. Тук искам да направя едно много важно разграничение. Сега ще ми кажеш, да, Миленка, аз много добре разбирам какво ми казваш, обаче на мен работата ми е свързана с това да бъда в интернет пространството, в социалните мрежи, в различни видове сайтове, да проверявам мейла си всяка секунда. Точно така. Това е нещото, с което сме свързани почти всички ние, хората, които сме потопени в съвременната реалност. Всеки един от нас по един или друг начин наистина е свързан и това е част и може би за повечето хора огромна част от тяхната работа. Обаче, прекрасно и слънчево същество, знам колко ти е удобно да се опитваш така мислено да се оправдаваш в себе си. Обаче, аз не говоря тук за работния процес. Аз говоря тук за свободното ти време. Единствено и само за свободното ти време. Да, работния процес, там нещата са различни. И точно за това имаме работен процес и след това имаме лично време, време за почивка. Почиваш ли ти във времето си за почивка? Събота и неделя или там, когато са твоите почивни дни? Времето, в което си в някакъв вид отпуск или има повече от един или два почивни дни за седмицата? Ето за там говоря. Не да изпадаме в крайността, да отричаме новите, така новото поколение технологии. То е прекрасно. Но, замисли се сега за още нещо. Новото поколение технологии, то идва в живота ни, за да облекчи живота ни. За да го направи по-лесен, да ни направи по-комуникативни, да ни дава повече достъп до информация, да ни дава повече възможност да се свързваме един с друг, да се намираме, независимо къде се намираме. То идва за да бъде в помощ на нас. А ние сме тези, които допускаме и превръщаме цялото това, цялата тази нова вълна, която буквално идва за да улесни нашия живот. Ние правим така доброволно, доброволно, че да позволим на тази нова вълна да се превърне в единствената ни реалност. И до такава степен да се превърне в единствената ни реалност, че ние да нямаме представа каква е реалността около нас, наистина около нас, в тази обозрима част, която можем да пипнем и вътре в нас, онова пространство вътре в нас, с което ти живееш 24/7. Ти пребиваваш в него 24/7. И онова пространство около теб, близкият ти кръг от хора, вътрешното ти пространство, което е важно и има нужда от някакъв тип хигиена. От някакъв тип хигиена. Не е нужно всичко, което съществува в пространството, да трябва да го знаеш, да го видиш и да го оцениш евентуално. Да, това е още една от причините за тази постоянно нарастваща тревожност в съвременните хора. Бидейки непрекъснато в свободното си време, скролвайки непрекъснато в социалните мрежи, инстинктивно идва един инстинкт да се сравняваш с другите. Ти виждаш живота, който другите демонстрират, тяхното щастливо семейно щастие, хубавата храна, която ядат, хубавите места, които посещават и прекрасните емоции, които преживяват. Какво се случва отново във вътрешен план, докато наблюдаваш всички тези неща? Прекрасно е, че хората споделят хубавите неща в социалните мрежи. Това е едно от най-хубавите неща там. Че хората споделят хубавите неща. Но не само. Измежду тях непрекъснато се провират точно обратните, не много приятни неща, които събуждат в теб не много приятни емоции, нискочастотни емоции. И много често, наблюдавай се внимателно и ще разбереш, много често
Тогава, когато хората споделят хубави неща за себе си и за живота си, ти отново отиваш, за да вибрираш в нискочастотния регистър. Защото ако ти в този момент не си в силен момент в живота ти или в личностен план, ти отново щастието на другите ще се превърне в една отровна стрела, която ти ще насочиш отново към твоите вътрешни емоции. Да, всички други на какви прекрасни места почиваха това лято, къде ходиха, да, те имат семейства, да, те са щастливи, да, те имат приятели, да, всичко при тях е споделено. А аз, какво направих аз с живота си? И всъщност неумението да обърнеш това в положителна посока и да го вземеш като вдъхновение, те поставя в една непрекъсната конкурентна среда с останалите. От една страна ти си в непрекъсната конкурентна среда, от друга страна ти непрекъснато бомбардираш мисловния и емоционалния си вътрешен свят с неща, които много често изобщо не те касаят. Да, всяко нещо, което има за цел да вземе твоето внимание, то така е направено, че да може наистина да привлече вниманието ти. То ще мига, ще присветка, ще се сменят бързо някакви образи. Ако е нещо свързано с глас или говор, както рекламите, там веднага се повишава така нивото на звук. Всяко едно такова нещо, то е направено, за да придърпа вниманието ти, за да привлече осъзнаването ти в точно този конкретен момент и отново те впуска в една друга директория. И пак уточнявам, чудесно е, че ги има тези начини на комуникация, тези средства да имаме достъп до неограничено количество информация и до хора, които може би никога не бихме имали възможността да срещнем в реалния живот. Това е прекрасно. Говоря обаче единствено и само за това, че е важно и нужно да наложим лека цензура на нещата, които пускаме в нашия вътрешен свят. Точно за нея ще си поговорим малко по-нататък, но това, с което е важно да започнем. Защото първото нещо, когато човек има нещо, което не е наред в живота му, или да го кажем с други думи, някаква лека зависимост, първото нещо, първият инстинкт на човека е напълно да отрече и да каже, това не е валидно за мен. Аз не съм зависим от това или от другото. Зависимостите в днешния свят, те имат наистина неподозирани пътища, като например зависимост от информационни системи, от социални мрежи, зависимост от сладко. Неща, които никак не са били популярни в предишните години. Да, живота се променя. Но когато човек има някаква лека зависимост, обикновено той не може да погледне сам себе си, трудно може да го хване, трудно си го признава и трудно го осъзнава. Първата крачка е да осъзнаеш дали всичко е наред. Дали ти си този, който умее да контролира нещата, свързани с интернет и социалните мрежи, или тези неща контролират буквално собствения ти живот. Да, практиката. Това, което ти предлагам да започнеш веднага, ама не веднага, когато усетиш момента. Направи нещо за себе си. Опитай се 3 часа. Ти ще избереш кои да бъдат тези 3 часа, дали да бъдат през уикенда, дали да бъдат вечерта във времето, което е свободното и личното ти време. Опитай се в продължение на 3 часа да не влизаш в социални мрежи и съответно в интернет по някаква форма. Опитай. Много е вероятно да усетиш как още на 15-20-та минута, дори може би много-много по-рано, умът ти започва да търси устройството, с което толкова много си свикнал. Те сега са много видове, нали? Наблюдавай какво се случва в вътрешния ти свят. Дали започваш да изпитваш едно нетърпение, нуждата да нахраниш сетивата си с някакъв поток, който определено много ти липсва. Или точно обратното. Или усещаш как си казваш, окей, сега ще имам 3 часа да посветя тази вечер за себе си. Изключвам социалните мрежи, изключвам си телефона, може да си пусна някаква лека и приятна музика. Ще
отделя време за мен. Може би да почета книжка, може би да си направя някакъв приятен масаж, може би да направя нещо за себе си, за което не съм имал време. Да си взема един малко по-дълъг душ, да седна с една хубава чаша билков чай и просто е така да погледам, да посъзърцавам, да послушам звуците около мен. Или ще усетиш онова неприятно напрежение, което ще бъде много силен показател за това, за което си говорихме до момента. На първо място е въпроса не да отречеш и да избуташ навън от теб, а да осъзнаеш има ли този фактор в твоя живот и при теб или съвсем не. Така че това е първата стъпка. Да осъзнаеш къде се намираш ти в цялата тази конфигурация, къде се намираш ти в взаимоотношенията ти и любовната ти връзка с новите технологии и социалните мрежи. Една наистина важна тема, защото знаеш ли преди години, когато така аз медитирах, но това не беше никак популярно и така хората го приемаха за една огромна странност и дори лека лудост, всъщност сега забелязвам, че е станало точно обратното. Хората, които не си позволяват това време да остават в тишина, да остават насаме със себе си, да осъзнават какво се случва в вътрешния им свят. Всъщност, точно те в момента започват да имат все повече погледи, които могат да бъдат дори леко притеснителни. И всъщност в момента, може би, една част от нормалните хора, от нормално изглеждащите хора, от хората, които имат пълен със светлина поглед, това са именно хората, които умеят да прилагат това леко, този лек баланс в онова да не бъдат те роби на новите технологии и на социалните мрежи, а по-скоро те да управляват сами този процес. Така че, виж как се обръща света. Ако едно време хората като мен бяха един вид аутсайдери или хора, които изглеждаха странно. О, тя медитира. О, тя се занимава с йога практики. Сега всъщност се оказа точно обратното. Хора като нас, те изглеждат най-нормалните възможни. Хора, които правят полезни неща за себе си, извън социалните мрежи и извън новите технологии. Хора, които имат способността и навика да хранят и другите си сетива, и сетивата навътре в себе си. Така че замисли се, отворихме една много-много голяма врата. И тук въобще не става въпрос за това да си кажеш, да, аз съм много зле се справям с тези неща, не ми се отразяват добре, осъзнавам го и да започнеш да насочваш отровни стрели към себе си. Единствено и само да стигнем до момента, в който да осъзнаем. Имаме ли такава лека зависимост, имаме ли така лека невъзможност да се отлепим, защото да, знам как всмуква този поток, тази друга реалност, как те всмуква и е чудесно, когато можеш ти да я подчиниш на това, за което тя би могла да ти бъде полезна. И колко понякога е трудно, но колко безценно за съвременния човек да създаде едни такива невидими мускулчета, с които да успява лекичко да се разграничава, когато прецени и когато има нужда от това. Огромна тема, за която си струва да се замислиш, а това, което аз искам да ти напомня именно сега е, че и теб те има. Докато скролваш в социалните мрежи, самата ти личност за теб и за твоите възприятия изчезва от света. Остават да запълват света ти онези навън от теб несъществуващи в реалния ти живот неща. Когато за малко успееш да се така разграничиш, тогава отново връщаш осъзнаването си за това, че и теб те има и че и ти си толкова важен. И още нещо важно. Слушаш ли внимателно? Защото онова, което искам да ти напомня, че една хубава, положителна, слънчева, медена и прекрасно пеперудена мисъл в началото на деня има силата да преобърне хода на целия ти ден. Така че вземи сега една такава хубава, прекрасна мисъл. Да, имаме още много неща върху които да работим. Важното е обаче, че сме се замислили, че сме на пътя
И това е прекрасно. Нека да имаш един вълшебен ден. До скоро. Чао, чао!